Уважаеми зрители, светът се развива технологично и престъпниците вече не са само по улиците и във властта, но се вихрят в интернет. Какви са заплахите в виртуалното пространство? По тези теми ще разговарям с експерта по киберсигурност Ростислав Петров. Добър вечер, господин Петров. Добър вечер. Вие сте от така наречените етични хакери. Първо, нека да обясним какво означава това, този термин. Не е ли оксиморон? Етика и хакерство. Хакерство предполага някаква престъпна дейност. Да, някои казват, че сме узаконили черните хакери. Да. Обаче не е така. А как е? Защото ние, етичните хакери, всъщност и черните хакери, много си приличаме. По какво? И само по едно нещо се различаваме. Приличаме си по всичко, което правиме. Техниките, които извършваме, инструментите, които използваме, начинът, по който мислиме. Само, че когато един черен хакер получи достъп до вашите данни, той ги използва за незаконни цели или ги продава в черната мрежа, а ние предлагаме мерки за противодействие. Тези мерки, които предлагате, надежни ли са? Ако някой ви каже, че има 100% сигурност в виртуалното пространство, не му вярвайте. Аз гарантирам 100%, че няма сигурност в виртуалното пространство, който и каквото да ви каже. Как обаче можем да се предпазим ние хората, които не разбираме от това? Има ли някакви, така да се каже, няколко правила, които простички, които можем да спазваме, за да не попаднем в мрежите на киберпрестъпниците? Може, разбира се, има доста неща, които най-вече трябва да четем малко повече и, както се казва, да се просветим в тази насока. Тъй като, както виждаме, вече навлязохме в нова ера, която е дигиталната ера. И реално, искаме, не искаме, тя ни повлече и ще трябва да се защитаваме. Най-масови сякаш са тези фишинг измами, т.е. създаване на някакъв така интерфейс, който прилича на нормален сайт, през който там влизаш, искат ти вече някакви данни и ти източват кредитната карта, да речем. Ами общо взето това поостаря. Така ли? Измама, започнаха, както знаем, измамите с биткоини, незаконното шпиониране на компютри, лаптопи, телефони и така нататък. Така че хакерите все повече и повече набират сила, а пък ние така трудно ги достигаме относно сигурността. Как всъщност става подслушването на телефони, на лаптопи, на това? И как можем да се защитим от това нещо? Ами, като за начало, трябва да внимаваме какво отваряме. Имейли, снимки, прекачени файлове в платформите, които са за незабавни съобщения, знаем ги всички. Ще ви дам един пример. Имахме случай с наш клиент, който преди 10-на години му бяха източили банковата сметка. Така. Обаче никой не разбра как стана. И ние направихме едно разследване, което на края на разследването, нали, не му върнаха парите, защото всичко беше легално. И той си беше влязал през онлайн банкирането на през браузъра. Не, не. А тогава не беше толкова актуално мобилното приложение, а беше актуално, нали, през браузър от компютъра да си влезеш, така, през лаптоп или през компютъра и да си въведеш парола, потребителско име, код, така, който има от едни машинки и така нататък. И реално всичкото това, човекът, който ще нарежда сумата, го е направил. Въвежда BIC код, въвежда IBAN, въвежда абсолютно всички данни, сумата. Но когато натиска бутона да се изпратят парите, компютърът се беше заразил браузъра с троянски кон за онлайн банкиране, който хваща заявката. Си представяме един пакет, една кутия, например, от обувки. Така. Отваря я, променя информацията вътре, затваря и я пуска да си продължи по пътя. Съответно, до сървърите на банката беше пристигнала, нали, легална информация, всичко си е точно. Човека дори не знае, да. Това се случва автоматизирано за части от секундата и реално парите отидоха на друго място. Като когато се правеше разследване, нали, всички казаха потребителско име, парола, IP адрес. Всичко си съвпада, няма проблем. Нали, така го установихме, че
реално се беше случила тази атака. Вие, белите хакери, имате някаква организация, така ли? Имаме, да. Имаме, защото има много такива, които казват, че са бели, а всъщност се оказват, че не са точно бели. Как ги разпознавате? Ами, как ги разпознаваме? Чрез много трудно. Социално инженерство му казваме, което хората прилагат, както този наскоро запис, който вървеше, където му казваха бот Наталия. Така? Всъщност, и нали, той се оказа с този бот? Разбрали се каква е истината? Всъщност това не беше бот, това беше едно просто един прост запис на глас, който оставяше пауза между между въпросите, за да може да има човек време да, нали, да отреагира. Реално, ако трябва да говорим, нали, за ботове или за изкуствен интелект, което те първа ще предстои и може изключително много, нали, може да се използва и за положителни цели, и за отрицателни, като мога да дам и примери такива, за какво може да се използва. Всъщност, изкуственият интелект, той комуникира с база данни. И когато, примерно, казвам ви, аз съм телефонен измамник, така? И съм решил да направя някаква кражба от някой невинен човек, невинна жертва, да, възрастен човек. И този човек всъщност получава обаждане. Аз, като такъв собственик на такива ботове, които разполагам с голяма армия от такива ботове с изкуствен интелект, мога да пусна 10 000 бота едновременно, да звънят на 10 000 човека. Така. Когато дигне човека от среща, нали, те му казват добър ден, здравейте, така, така, така. И бота, съответно, изкуственият интелект очаква логичен отговор от среща, когато се вдигне. Най-лесно, за да разберем дали ни се обажда истински реален човек или пък ни се обажда бот, нали? Това е много интересно. Можем да му зададем или да го провокираме с нелогичен въпрос. Ако каже, както Наталия, да предположим, вие откъде сте, от София ли сте, вие може да го питате, ми откъде изгрева слънцето, или вие как се казвате, защо ме питате? За да му объркате. Точно така. Да. Софтуера, така да се каже. Да. И, нали, това е за злонамерените цели, които могат да се използват. Може да се използва и за добронамерени цели, като тук нали, технологичното бъдеще, в близко бъдеще, което аз виждам и което можем, нали, да очакваме, е, че се използва за добронамерени цели. Много хора ще се изгубят работата и тези хора, ако не успеят да се адаптират към новите технологии, нали, ще останат на заден план, като, примерно, кол-центровете от хората ще бъдат изместени с такива ботове, с изкуствен интелект и така нататък, и няма да има нужда от тези хора, които работят в момента в кол-центрове. Даже вече казват, че може изкуствен интелект да рисува картини, да пише романи, да композира музика. Точно така, да. Ама аз не вярвам в това, защото то няма страст, няма чувство в него. Как ще го прави? Изкуственият интелект, той няма как да го направи като човек, но човекът може да го обучи, да го направи максимално близо до него. Защото все пак ние му подаваме някакви бази данни на даден въпрос или в дадена сфера, какво може да отговори или какво може да направи спрямо действията, които са се случили непосредствено преди това. Или по този начин ние го обучаваме. Той увеличава капацитета си, увеличава базата си данни и става все по-умен. Няма как да има чувства като човек, нали? Няма какво да се лъжеме. Въпросът е, че тази технология те първа навлиза и ще трябва да се съобразяваме с нея, искаме, не искаме. Донесли сте си тук техника. Предполагам, че някаква демонстрация искате да направите. Ами мога да ви покажа една от най-опасните атаки, която откакто е създадена, всички знаем историята за Троя и Троянският кон. Така? Всъщност Троянският кон е от топ 10 си е останал откакто е създаден. Той влиза тихомълком в жертвата, в устройството на жертвата и реално може да се използва за най-различни злонамерени цели, като ако е инсталиран на компютър, може да ви открадне паролите, да ви наблюдава камерата, да ви наблюдава, да ви послушва микрофона, да ви следи процесите на компютъра, да има достъп до файлове, до които и вие дори нямате достъп, защото те са били вече изтрити. По същия начин този троянски кон получава достъп и до вашия мобилен телефон. Като аз ще ви покажа реално как се случва атаката на най-ниско ниво. Така? Като държа да отбележа, че, нали, аз съм симулирал тази атака в строго контролирана лабораторна среда, в собствена мрежа, която ще ви покажа. Нали? Никой не е засегнат от това нещо. И реално ще видим как работи, как получава достъп до мобилния телефон, как получава достъп до микрофона, как се подслушва. Нали, този троянски кон, той всъщност може да бъде прикачен в снимка,
в файл, който сте свалили, в приложение, което сте свалили от нелегитимен източник. Да кажем, нали, Android системата си има магазин, iOS системата си има и тя там, да, такъв App Store. Там знаеш, че е сигурно. Така, точно така. Обаче ти си го купил от някакъв магазин неизвестен и се закача това нещо и дайте да им какво се случва. Добре. Как става това нещо? Какво ще покажем сега всъщност на хората? Сега ще покажем, аз съм инсталирал ето този телефон. Да? Всъщност той е заразен с, предварително с троянски кон. Така. И аз ви го давам, нали, има си дисплей, както виждате, включене. Така. Ето, работи. Добре. Ще ви го дам на вас. Така. Всъщност да го държите вие. Добре, ето държа. Може ли да го вижда тук камерата? Да, да, и ще ви покажа как, да кажем, ще направя снимка с предната камера от компютъра. Чакайте, че той сега нещо се заключи май. Ами, не, няма нужда да го отключвате. Така ли? Да, даже ето тя снимката е готова. Сега ще я покажем и на зрителите. Даже докато вие не разбрахте какво се случва всъщност, ето, сега ще я отворя, ще я оголяма. И вече вие след като сте... Ето, ако иска, нека и камерата е проникнал от троянски кон, вие всъщност управлявате този телефон. Дали го виждаме? Видяхме ли го? Ето, виждаме го в момента, да. Да, добре. Ето това сте вие, отзад свети, нали, нещо. Лампата, сега ако така го сложим, вероятно ще се виждам, да, по-добре. Ето сега ще направя снимка пак. Контражур, да. Да, вие всъщност нямате предна камера, да. Вие нямате, не сте, ето го, да, пак излезе, нали. Така. Ето сега ще покажем още веднъж. Добре, разговори може ли да послушам? Може и с задна, да, разбира се. По същия начин... Като говоря, вие може да чувате там през компютъра какво аз си говоря. Точно така, да. Може да се проследят съобщенията, които са вътре, обажданията, входящи, изходящи, съобщенията, го казах, които са вътре, контактите, които имате в телефона, процесите, които работят. Даже мога да ви направя така, че да изпише нещо на екрана ви. Мога също така да покажа детайлна справка на телефона, на кой мобилен оператор е, имей на телефона, към коя мрежа е закачен Wi-Fi и още много други такива подробности. Като, например, ето сега ще отворя входящите обаждания, всъщност изходящите обаждания. И ето тук се вижда, например, Иво Сиромахов, номера на Иво Сиромахов, но той, нали, не е истински. Така. Сега ще го покажем и на камерата, ето да го покаже. Нали, избрал съм го предварително там. Разбирам, за пробата. Разбирам. Ето тук. Добре. Ето. Така. Това са изходящи обаждания, които са проведени с цел, нали, опита, който правим в момента. Вие сте частна организация, обаче държавата как се бори с киберпрестъпността? На какво ниво е, така да се каже, в тази сфера? Ние имаме една много хубава българска поговорка, която е откакто се обърне каруцата, пътища има много. И тук тя важи с пълна сила, защото, за съжаление, бъдещето са нашите деца. Да. Всъщност ние, дето се казва, сме едно поколение, което сме поколение на прехода. Реално това поколение на прехода навлиза в технологиите. Някои от нас изостават, други пък са много напреднали. Нали? Това е интересното на нашето поколение. Тези, които са напреднали, са нашите деца. Реално, както знаем, те стават сутрин с телефон в ръка, вечер си лягат с телефон в ръка, по цял ден с телефон в ръка. Всъщност, ние, когато те знаят, те имат нужната дигитална хигиена, така да го кажа, всъщност те след време ще я спазват и на работното си място. И по този начин ние имаме стратегия за повишаване, нали, част от стратегията за повишаване на киберсигурността изобщо в цялото ни общество включва един час киберсигурност в училищата. Нали, това да се въведе, защото, както казах, знаеме, всички вече използват телефони, особено децата, и когато от малки им изградим такива дигитални навици, те ще ги запазят за в бъдеще и на работното си място, което означава, че ние автоматично, чрез децата, след години ще имаме едно изградено изградена дигитална хигиена в обществото. Не, аз ви питах по-скоро за хакерските атаки срещу държавни институции. Българските пощи бяха хакнати, спомняте си, да, на сайта на президента няколко пъти, на Министерски съвет. Всъщност нещо много интересно. Нали, ще започна малко по-отдалече. В началото, когато аз се занимавам от 15 годишен с това нещо,
И ние 2013-та, нали, започнахме така да се ориентираме в тази сфера и реално чуехме какво да направим, как да го разпространим това нещо, за да достигне до повече хора, за да може да са защитени. И много такива академии в цяла България всъщност, те казаха, бе, нали, като им се обаждаме, бе, това е много готино, обаче ние няма на кое да го предлагаме. А, много е готино и няма. Защо? И реално, ами защото тогава още кибератаките не бяха факт. Спомняте си сървърите на ЦИК 2016 и 2017 година. От тогава започна да се говори за тези хакерски атаки. Те всъщност от тогава стартираха и в нашата страна. 2016 и 2017 сървърите срещу ЦИК, всъщност кибератаките срещу ЦИК. По време на избори, си спомняме, беше. Пощите, НАП и така нататък. Всъщност, защо започнах да го казвам това нещо? Защото може би самата обстановка ще натисне тези хора, от които зависят тези неща, да започнат да се случват. Какво трябва да направи човек в случай, че разбере, че профила му в социалните мрежи е хакнат? Как да реагира в тази ситуация? Имаме всеки ден подобни такива казуси, за съжаление. И много от хората, които се свързват с нас, всъщност съжаляват, че по-рано не са прочели, не са обърнали внимание на това нещо. За съжаление, в много от случаите не може да се направи нищо, тъй като са сменени и паролите, сменени са и телефоните. Задължително трябва да имаме парола, дълги символи, много знаци, голяма, малка буква. Специален символ като кльомба, доларче и така нататък. Задължително двуфакторно удостоверяване като телефонен номер и които са по-напред да използват и автентикатора на Google. Много е сериозен, но ако там се обърка нещо или си изгубите телефона или го щупите, реално или го рестартирате или нещо стане, няма да имате достъп вие сами до профила. Така че това е за доста по-напред, нали? Но като за начало поне тези няколко неща, както и за, също важи и за електронните почти и имейлите, които се използват. Кои са най-куриозните случаи, с които сте се сблъсквали в практиката си? Ами, куриозни случаи, това с онлайн банкирането, както казах, с Троянския кон ще дам един пример. Mm-hmm. Куриозен случай, това, че хората не обръщат внимание, беше още преди да излязат тези видеоплатформите, които ги познаваме всички. И аз тогава още бях по-малък, на 16 години, може би. И какво направих? Създадох един троянски кон, направих една програма, просто написан един скрипт, как, примерно, хакване на Фейсбук. Натискаш едно копче и се изпълва една линия и ти показва парола и потребителско име. Обаче за тази програма, това е, нали, един много свеж пример, който, нали, може да покаже на хората да внимават. Отзад в тази програма всъщност се криеше троянски кон. Пуснах го е така. Mm-hmm. В пространството тогава ги нямаше тези, някаква друга платформа ползвах. И за един час над 2-3 хиляди човека го бяха свалили и се бяха заразили. Това беше най-интересното, че още в това време хората не обръщаха внимание на тези неща, а те са важни. Особено и сега. Някакви книги тук виждам, че сте донесли. Може ли да ги покажем на нашите зрители? Да, разбира се. Всъщност, както казвах, това са първа и втора част на Основи на етичното хакерство. Всъщност това са два учебника, да, които аз използвах по времето между паузата между 2013 и 2014 година, когато никой не искаше, нали, не се интересуваше от киберсигурност, до хакването на сървърите на ЦИК по време на изборите. И реално реших да събера тези знания, които имам в някаква база данни. Реално се получи хартиен носител, който нито беше, нали, с цел продажба, нито абсолютно нищо. Даже и корицата е доста, нали, така, елементарна. Тези учебници, някой учи ли по тях някъде? Разбира се, да. Учат ученици, които са мои курсисти, на които аз съм преподавател. И те са за доста по-напреднали всъщност. Не са за начинаещи. За доста по-напреднали са. И, нали, за над ниво мрежови администратори. И реално те са наред с лекциите, които вървят. Тоест това е хартиен учебник. Може би вече е време в университетите да има и специалност киберсигурност. Ами има в повечето университети в България, започнаха да правят програми, но
има още какво да се очаква, тъй като има изисквания в, закони, в закона, всъщност то не е в закона, в образованието, които трябва да бъдат спазени, които малко не отговарят на, на реалността, така да го кажа. Например? Ами, програмата, която, да кажем, има някаква програма, която малко отдалечава самият ученик от учебното съдържание на киберсигурност. Тоест не се учи строго профилирано, нали, това нещо. Говорим в университетите, нали, защото ти си записал някаква специалност, очакваш това да учиш, обаче в същото време, нали, те занимават с някакви други неща, като, примерно, математика и така нататък. Не е точно фокусирано в тази насока, нали, но това смятам, че за бъдеще ще се оправи. Благодаря ви за това интервю. Ростислав Петров.